Начертахме си обекта в плана. Сега, в тази посока ще бъде главния лъч. Къде? Отново, успоредно на него разполагаме по крайните ръбове две прави, засичаме ги с перпендикуляр и тази получена отсечка делим на 3 равни части. 8 и 7 делено на 3 трябва да се дели. Остава. Ще да кажа 3 без 1. Така. Ето ги трите равни отсечки. Съвет. Къде да разполагате главния лъч? Колкото по-насам отивате, толкова повече тези вертикали стават наклонени в перспектива. Колкото повече се приближавате към тях, толкова повече те се изправят и изглеждат вертикални. А тия започват в тази посока да се накланят. Значи, ако искаме да сме достоверни, горе-долу, тук, приблизително, в средната третина, естествено отново, разполагаме главния лъч. И за сега прекратяваме взаимоотношенията си с първа проекция. Минаваме във втора странична проекция. Ето тук някъде отстрани разполагаме една права, което е следата на основната равнина. И правим поглед отсам в общо положение на тази проекция на този обект на фасадата. Взимаме си от тук височините. Това нещо е колко е? 2,7 ли? 2,7. А това високото е 8 и колко? Виждате ли го? И 3 ли? И 4 ли? 3. 8 и 3. И ето ви фасадката. В общ вид. Сега започваме да изследваме прави, които са по-напред в този ръб го пропуснахме. Той е важен. По-далече в първа проекция и във втора проекция. Такава подобна ще бъде тая по-напред тук, евентуално тази. Гледате стъпване и горен ръб. Тая също трябва да изследваме. Тия отзад вече са близо до главния лъч и далече. Сега, тук разполагаме, да речем, ъгълът на изобразителната равнина. Как обаче да го сложим? Това примерно за 60 градуса. Това обаче, запомнете, все още не е самата изобразителна равнина. Тук ще напиша алфа. Няма да е алфа, ще е бета. Защото алфа е този с 36 градуса на конуса. Бета равен на 60 градуса. Сега може да е по-малко, може да е повече, до 80. Нали? Казахме, че бета, ъгъл бета
е в границите на 30 до 80 градуса. Така. Веднага от крайните точки на тази фасада спрямо ъгъл бета в странична проекция правим същото това построение. Като въпросната получена отсечка 10,3, 10,2. Това вече трябва да се дели на 3. Хайде пак 9, 3 и 4. 3,4. Ето ви средната третина. Тези отсечки вече с малко Б кръщаваме. И пак в средната третина трябва да разположим главния лъч. Ако искаме да виждаме повече пространство пред сградата, повече в тази част го разполагаме. Ако искаме да виждаме повече покрив в тази част на средната третина, аз искам да виждам повече покрив. Ето вече заковахме главния лъч в пространството. Той естествено е перпендикулярен на направлението на изобразителната равнина. Пак казвам, че това все още не е изобразителната равнина. Някъде по този главен лъч ще намерим точката на наблюдение. Къде? Сега започваме да си кръщаваме точици. Тази ще бъде точка 1. Тук ще имаме 1 прим. Тази ще бъде точка 2. Тук ще имаме 2 прим. Точка 3. Не, глупости. 2 прим. Тук имаме 3. Съвпада с 4. Тук ще имаме 3 прим. И 4 прим. 5 и 5 прим. 6 прим. 6. Изследваме разстоянията до въпросните точки от главния лъч в първа проекция. Тук ще имаме до 2. И получаваме отсечки. Отсечка 1, отсечка 6, отсечка 2, отсечка 34, отсечка 5 или отсечка 3-4. Сега, в страничната проекция как беше сега? Перпендикуляри към главния лъч от всяка една точка в фасадата, която ни интересува. След което от получените точки прави успоредне на главния лъч. Това не е трудно за успоредне, стига да го разберете. Първо перпендикуляричета, пуснах да го пустя това до главния лъч. Тия всичките са с секундички. 4, секунда 5, секунда 6, секунда 3, секунда 2, секунда и 1 секунда. И
Пергелчета имат? Има ли някой пергел? Благодаря. Взимате отсечките, ето тези тук. Отсечка 1 и я нанасяме от точка 1 прим по тази успоредна на главния лъч права. Получаваме точка, защото имаме секунда тук, тя ще бъде терца. Точка 6. Имаме отсечка 6 от нея до главния лъч в първа проекция. Ето е шестицата. Тук нанасяме и намираме 6 терца. Това тук е отсечка 6. Това тук е отсечка 1 и така нататък. Двойката, ето я, от точка 2 насам, тук намираме 2 терца. 3 и 4 са на едно и също разстояние, тъй като са горна и долна точка на вертикален ръб. Ето е 3, ето е 4. Тук имаме 3 терца и 4 терца. Остана петицата. Очевидно, шестицата вече загуби състезанието спрямо петицата. Така, тези, съответно всеки 3 точки прим секунда терца, 1, 2, 3 и така нататък, образуват правъгълни триъгълници, чието хипотенузи са търсените от нас радиус. Това е радиус 1 на точка 1. Радиус 2, радиус 2 от точка 2, радиус 3, радиус, всичко се разбира спокойно, 4, 5 и 6. Сега за да можем по-лесно да ги построим, правим така. Всичките радиуси до съответните перпендикуляри. Двойката, двойката. Ето, очевидно 3 тук ще бъде най-далече от тази страна. От тая имаме тук шестица, грешка, петица и четворката, няма смисъл дори да я правя. Тук ще имаме 5, ще дойде 3, 2 и 1 вече попадат извън тази и петица. Според мен тройката ще спечели състезанието, което е най-странното, но ето, имаме радиус 3 от пресечницата на перпендикуляра с главния лъч, го нанасяме 3 пъти по посоката на наблюдение. И получаваме точка на наблюдение О3. Петицата няма май да спечели състезанието спрямо.
Очевидно тази е най-далечната и тя ще бъде точката на наблюдение, само че с прим в страничната проекция. Всичките тук са примчета. Така, в този случай вече имаме точка на наблюдение. Като пуснем насам, в първа проекция имаме точката на наблюдение. Пресечницата на този перпендикуляр с главния лъч първа проекция. Вече от тук можем да проектираме на изобразителна равнина. Още нямаме обаче изобразителната равнина. С тройката намерихме върха на конуса. Всъщност е това. Е следата на този конус. А тук в тази посока имаме вече главната хоризонтална равнина. Хоризонтална равнина, успоредна на основната, построена през точката на наблюдение. Някъде на нея ще бъдат убежните точки. Където разположим нашата изобразителна равнина. Сега, къде искаме да бъде тя? Една фатка. Не знам дали се усещате. Къде би трябвало да бъде? Тук сега. Чакай сега. Ние тук казваме къде ще бъде България, нали? Къде ще бъдат убежните точки. Очевидно разполагаме с този лист, значи максимум тук някъде. Ето по тая права искам да бъде моята убежна точка. Като искам да е по тая права, значи мога веднага да си построя от точката на наблюдение в първа проекция, която имам, една убежна права, на която някъде ще лежи тая точка. И казваме, вижте къде мога да имам убежна точка. Сега, дали ми трябва чак там обаче отделен въпрос. Защо? Представете си, че примерно сложа аз и тук убежната точка да бъде. Това означава, че ей тук ще ми бъде в първа проекция. Хоризонта. В първа проекция. А хоризонта в страничната проекция ще бъде и тук. И тук някъде ще бъде изобразителната равнина. Ей така. Как го разбрах ли? Нали хоризонта е пресечницата на главната хоризонтална равнина с изобразителната. Представете си, тук е изобразителната равнина. Това е нейната следа. Успоредна на това направление. Значи, ето тук в първа проекция се намира хоризонта. тук няма да се от тук аз казвам, искам тук да имам убежна точка. Като пусна от тук перпендикуляр на главния лъч в първа проекция и като пресека във втора проекция следата на главната хоризонтална равнина, тази, значи ето тук ми се намира хоризонта в страничната проекция. И от тук вече мога да построя успоредно на това нещо изобразителната равнина. Само че това какво означава? Правим изследване, разсъждаваме се още. Ако сложа тук изобразителната равнина, просто искам да видя
какво ще се случи? Правя леки разсъждения на тема перспективен апарат. И просто следете мисълта, за да видите това, ако го сложа тук, изобразителната равнина, ако дойде тук, какво се случва? Получаваме нещо огромно в другата проекция, защото трябва чак с това да пресека изобразителната равнина, за да намеря бежницата на вертикалите. Тя е тук. Защо за ще го намалим? Не мога да намалям ъгъла. Не мога да го върнем надолу. Не, мога да го приближа тук. Да. По тази. По тая линия ще ми бъде обежницата. Не мога да го сложа тук, защото вече не е по тая права. А защо вече не искам това да е тук? Усещате ли се? Това е височината по главната вертикала на обежната пирамида, на основата й. Ако си спомняте какво представляваше тя. Тя представлява пресичането на странния прав ъгъл тук при точката на наблюдение с изобразителната равнина. Тоест, от тук до тук, това е разстоянието вече хоризонт, обежница на вертикални прави в изобразителната равнина, а това чудо е повече от това разстояние. Тоест, аз мога тук да долепа, стига да имам това желание. Колко е това? Само да проверим. 70 плюс още 20. 90 см, аз тук имам 70. Значи мога това цялото да го преместя и тук да се долепа още 20 няколко сантиметра. Стига да искам. Но от друга гледна точка, къде отива тази обежница, е тук някъде. Така че не е чак толкова невъзможно. Но айде сега да не ви затруднявам, ще кажа така. Това нещо ще го сложим, да речем тук. И пак правя проучване. Тази дали ще се получи. Очевидно ще е по-малко от 70. Ето гледайте. 60 и нещо. Чудно. То не трябва да спуснем пак. Към... Трябва, да. Значи ще стане още по-маничко. Това като го пусна тук, това ще бъде хоризонта в първа проекция. Тук ще имам F2. F1 веднага мога да го намеря. Успоредно на тия направления от точката на наблюдение. Ето го F1. F1. Така, сега. От тук построявам следата на изобразителната равнина. Тук веднага имам точка H. Тук имам точка H'. Тук имам H'. 1'. H' 0'. Извинявай. И това нещо тук ми дава FV. Грешка. Грешка. Дай ми клумичката. Да не ви заблуда от сега, че ще има да ме псувате после. Ето тук трябва да нанеса изобразителната равнина.
Така. Тук имам хаш прим, хаш нулево и хаш 1. Хаш нулево е центъра на перспективната система. Там е центъра на радиусът, с който после ще построим окръжността за проверка. И тая точка трябва да касне на тази окръжност. Това след малко ще го видим. А тук имаме FV прим, което тук се намира под О. О съвпада тук с FV в първа проекция. Така, това е следа на главната хоризонтална равнина. Това е следа на основната равнина. Това е следа на изобразителната равнина. Все в странична проекция. Така, от тук нататък много важни разстояния, за да продължим строежа на перспективата, са разстоянията H1, H с примчета от тук до тук и разстоянието F1 прим, H1 прим. Разстоянието от тук до тук и разстоянието от тук до тук. Защо са важни? Защото те ни дават следните разстояния. Ако там вече си построя хоризонта на изобразителната равнина, примерно, ето тук, тук имам точка H. От нея на това разстояние H1 прим, H прим, което е точно 17 см при мен. Ето ги тези 7. Как хубаво се получи. Айде да го преместим малко, за да не се бъркате. Съгласни ли сте? Че ще стане голяма боза. Хоризонта ви в първа проекция ще съвпадне с Хикс във втора. Пак искам само да премеря колко е това. 64. 64. Добре. Значи ето тук някъде ще сложа точка H. И тук си начертавам хоризонт в изобразителната равнина. Хоризонт. 17 см ги нанасям тук. И тук получавам права Хикс в изобразителната равнина. На нея ще нанасям от този Хикс, който още не съм сложил, проектираните точки. Пак показвам хоризонт. Хикс. Хиксът в първа проекция е ето тук. Ето това е правата Хикс. Това е Хикс в първа проекция. Пресечницата на изобразителната с основната равнина. От тази точка имам Хикс. Но тук имам Хикса на изобразителната равнина. Не забравяйте, че това са
един, два, три различни чертежа върху един чертожен лист. Като този страничния ни дава всичко останало за изобразителната равнина. И от тук нататък, при положение, че тук имам точка H1, H1 FV вече ми дава обежницата на вертикалните прави, която е 47 см от хикса надолу. 47, 20, 67. И тук се намира FV. SV. А обежните точки на изобразителната равнина ги пренасяме от F1 тук и от F2 тук.